Здравейте и добре дошли в Лесново. Деведжии са нашите кукери. Това са кукерите в село Лесново, община Елин Пелин, които се празнуват от незапомнени времена. Една от кукерските традиции имаме и тук. И това е най-обожаваният празник в селото. Лесновските мечки имат маска на главата, която се казва кюлав, т.е. те не са с открити глави. Правят се от кожи, има джамали, има бабугери, има чауши. Единствено нашите тук се наричат деведжи. Деведжия означава камилар. Деве е камила, деведжия камилари, оттам деведжи и камилари. Деведжи имало е много камили в България до началото на миналия век. Това, което се твърди е, че те гонят злите духове. Другото, което е специфично за нашата кукерска група, е, че имаме не само лесновски мечки, но и основна група. Основната група са момчета, които представляват шопска сватба. С младоженец, с булка, магаре и така нататък. Групата се събира на центъра, основната група и мечките. На центъра около огъня играят деведжийско хоро, снимат се, мечките, както чувате, дрънкат с звънците.